донесем. И знаете ли, ние нямаме какво да ви дадем, както казва Петър и Йоан. Ние злато и сребро нямаме, но това, което имаме, това ви даваме. Затова не искаме да си помолим и да ви благословим с това, което Бог иска да ви благослови според желанието на вашите сърца. Господ да ви благославя. Да се молим и да ви благословим, за да може Божията благодат да почива върху вас. Небесни святи Отче, Господи, 9 години на премежди, на изпитания, Татко Небесен, на радости, Господи, на болки, на болести, Боже, на здраве, на щастие. Господи, святи се връщам, както сега са застанали, Боже мой, хванати ръка за ръка. Така те моля, Небесни Отче, това, което Ти си съчетал, човек да не различа. Боже, никога тези две ръце да не се пуснат, но да вървят заедно и да прославят името Ти, Татко Небесен. Защото, Боже, семейството е подценено пред Теб. И Те моля, Татко Небесни, нека, Боже, наистина тези двамата да бъдат една плът. Моят брат Йордан и моята сестра Силви да преживеят един благословен, благоугоден живот на земята и вечна радост на небесата. Един ден, Господи, така както сме, Боже мой, да отпразнуваме влизането на Божието царство. Небесни Отче, ние ги помазваме в името на Исус и Те молиме, Небесни Татко, това помазание никога да не слиза от Тях. А Боже мой, да стане извор в Тях. Чрез този извор, Боже, и други хора да дойдат и да пият. Молиме Те, Татко, нека чашата им да прелитне благост и милост. И за винаги, Боже, да живеем в дома на Господа. Благодариме Ти, Боже мой, за това семейство. И както до сега, Боже, да ни насърчават, да ни вдъхват увереност, Господи, че ако за човек е невъзможно, за Теб всичко е възможно. Благодариме Ти, Татко, че ги познаваме. Отдаваме Ти цялата слава в славното и съвмъщу име Исус. Амин, Татко. Алелуя! Благословен да бъде Господ, вярваме, че знаете ли, ние сме от различни краища на България. С Данчо бяхме съученици, от един град сме, от един квартал сме. Не сме кумши, но от един квартал сме. С него сме израснали заедно.